Здравейте хора, как сте? Днес ще ви покажа много бърза и лесна рецепта за това какво си приготвям след тренировка. Казвам се Иван Симеонов и това е едно от видеята ми, поредицата ми Тренирай с мен, в което ще ви покажа как си приготвям след тренировъчно ядене и как се храня след тренировка. Яденето наистина е бързо. Яденето е печено пиле на фурна с зелен фасол. В момента в една тенджера, виждате, в една тенджера съм сложил един пакет, взел съм един пакет замръзен зелен фасол. Супер ефтин, 95 стинки левче, 1 лев зелен фасол. 300-400 грама зелен фасол. Пилето също го намерих много ефтино. Пилето съм го сложил във фурната и в момента се пече. Ето, виждате го, пилето чисто, без нищо, се пече във фурната. Ето, виждате. Значи, какво правя? Предварително в едната ваза съм сложил пилето, нали? Предварително съм изкарал пилето и съм го вкусил със специална подправка за пиле. Тоест, единственото, което съм направил е, отворил съм пилето от плика, нали, от поставката, в която е пилето. Отворил съм пилето, измил съм го хубаво, почистил съм го. То си беше почистено, без вътрешности, без някакви неща. Нали, поизчистил съм пилето, овкусих го така с една подправка, го намазах отдолу, отгоре, отбилно. И го сложих в тавата, което се пече половин един час. Значи единственото, което е, отнема ни повече време да приготвим пилето. Затова съм го сложил по-рано. Сега, преди да започна да записвам, отворих плика, за да не се занимавам с отваряне, рязане, нали, разопаковане на фасула. Отворих плика на фасула и го сложих в една тенджерка. Значи горе на котлона в една тенджерка съм оставил леко да заври зеления фасул. Като на този фасул му трябва не повече от 8-10 минути. 8-10 минути, така пише на опаковката, поне аз все пак го гледам. Сложих малко олио, капнах една капка олио, сложих още малко подправка и малко чубрица или сол, отказа вкус. Или кой както желая, нали, каквато подправка искаме да ни стане вкуса. Но това е общо взето. Тоест, плик зелен фасул и едно пиле. И сега след малко, като постане пилето, аз по той почти готово, сега ще оставя телефона и ще ви покажа това, което ще направя. Ще изкарам пилето от фурната, ще го оставя горе на котлона, след като се свари фасула, нали? Ще изчакам фасула да се посвари, малко да клокне така. След като се свари фасула и след като пилето се запече, ще изкарам пилето отгоре на фурната и ще добавя фасула в пилето. Като в пилето съм сложил малко, нали, подправка и малко вода, мазнина така. И самия фасул, когато го сложа в тавата, той ще обере мазнинката по тавата и фактически, нали, фасула ще стане малко по-мазен и ще вземе от вкуса на пилето. Какво ми дава тази рецепта и какво дава това ядене на мен като, нали, начин за възстановяване и начин за ядене? Първо, това пиле струва 5 лева. Фасула струва левче и станаха 6 лева. Подправки и други дреболи не ги слагам, нали? Но пилето е около 5-5 и нещо и фасула 1 лев, 5-6 лева ядене. Разделям го на две часа, ще го ям два пъти, може и три пъти, нали? Т.е. според зависи от вашия апетит, нали, нашия апетит, нашето ядене, кръвносмилателна система, т.е. нали, зависимост как ще възприемем храната, нали? Някой може да е много гладен, деца вика, аз по принцип това ядене ще го ям без хляб, така че два пъти мисля, че ще се справя с това пиленце. Пилето е килограм, килограм и 200-300 и просто днес ще изям половината, да кажем едно бутче, едно крилце и малко от едната страна и утре на обяд другата страна. Нали, ако не мога да се справя на два пъти, ще го ям и утре два пъти ще ям. Тоест на обяд и после по-късно пак ще хапна пиле. Така че това е една добра рецепта, която за 6 лева, 6-7 лева ни дава 2-3 пъти да се нахраним обилно с протеин, високо протеиново ядене и с вкусна храна. Едновременно вкусна, едновременно също много хранителна и много питателна. Нали? Пиле с зелен фасул. Доста време си мисля аз зелен фасул, просто все така си мислих да си взема, все съм си взимал, но не се бях сещал толкова лесно и просто да го направя, просто да разделя вкусовете на фасула и на зеления фасул и на пилето. И сега мисля, че фасула е станал, ето може да видите, фасула ври, ето така, фасула си ври, тук си завира. Аз просто ще видя, да, почти е станал, още малко му трябва, минутка-две. Една минута-две ще ви поговоря. Това ястие дава огромна концентрация на протеин, т.е. в пилето има максимално много протеин. На 100 грама пиле ни дава от 26-7-8 до към 30 грама протеин, т.е. повече от пуешко месо, повече от свинско, повече от телешко ни дава протеин пилето. Нали? Тоест, високо съдържание на протеин в 100 грама пилешко месо.
Плюс това, защо съм подбрал специално зелен фасул? Може някой да не обича зелен фасул. Примерно аз също не обичам много зелен фасул, но от фасула, примерно зеления фасул мога да го ям на салата, мога да го ям и така по този начин, който ви показвам, пиле с зелен фасул. Или пък, примерно, зелен фасул и грах, т.е. някаква друга комбинация на зелен фасул. Но в днешната рецепта аз съм избрал зелен фасул, защото от зеленчуците, това е все пак и зеленчук. Знаем, че в зеленчуците има много въглехидрат, т.е. от зеленчуците взимаме въглехидрат. И от 1-2 дена, от около 2-3 дена, аз не ям нищо друго, хляб не ям, други неща не ям, освен месо и зеленчуци. Значи, от 2-3 дена само месо, само зеленчуци, казвам ви, чувствам се много добре. Тоест, това, което аз изпитвам от моето тяло и от моята гледна точка, дава ми много сила, дава ми много енергия този вид хранене, месо и зеленчуци, без хляб. Ако вече видя, че ми свършва енергия, т.е. имам нужда от хляб, правя си по-малко месо, по-малко зеленчуци и малко хляб добавям към моята диета. Нали? Т.е. ако усещам, че нямам сила, не мога да си изпълня тренировката, но днеска правих тренировка за гърди и за трицепс, която е тежка тренировка. Гърдите са голяма мускулна група, трицепс също са от малките мускулни групи, но е тежка. Има доста влакна на трицепса и доста се натоварвам при тази тренировка гърди и трицепс. Не че на гръб и, гърди, на гръб и бицепс по-малко се натоварвам, но специално гърди и трицепс доста така, как се казва, енергия ми трябва и сила. И когато започнах да правя лицеви опори и да тренирам за гърди, това, което забелязах е, че имам сила да направя повече серии с повече повторения. Тоест, първата серия, когато започнах да правя, ми бяха по-лесни лицевите опори, отколкото вчера, миналия ден или преди една седмица, преди месец. Тоест, виждам положителен резултат от моите тренировки, от моето хранене. Това затова ви го споделям. Затова ви споделям аз как се приготвям. Другото, което виждам е, че няма много време през деня да мисля за тренировки, няма много време да мисля за хранене, за нали, какво ядем, как се тренираме. Тоест, нали, живота е доста забързан, ежедневието е доста забързано и почти не ми остава време да мисля какво ще ям, как ще го ям, кога ще го ям, тем подобно, т.е. не ям под час, нали, не си следа стриктно калориите, т.е. 1000, 2000, 400, 500, не ги броя калориите, затова и аз ям по този начин. Висока концентрация на въглехидрат, но качествен въглехидрат от зеленчуци, картофи, ориз, зелен фасул, фасул, леща, киноа, чия, овесени ядки, ядки като цяло, нали, т.е. по всякакъв начин растителен въглехидрат, откъдето мога, пшеницени кълмови, пшеница, пълнозърнести храни, нали, т.е. въглехидрат колкото са мои повече, нали, но съотношението на въглехидрат протеин, гледам да ми е 1:2, т.е. 2:1, 2 въглехидрат, 1 протеин, т.е. 2 грама въглехидрат, 1 грам протеин на моето тегло. Примерно аз съм 100 кг, аз съм под 100 кг, 80-90 кг, не съм се мерил скоро, но нямам 100 кг. Бях над 100, сега съм под 100. Около 100 кг се движа, нагоре-надолу, с няколко килограми, нали, качвам, свалям. Сега лятото мисля да свъя малко, макар че съм под 100, мисля още малко да свъя, защото съм тежък, се усещам. И затова и ви казвам, че лицевите опори са ми трудни, нали, т.е. със собственото ми тегло, нали, всеки има един фитнес лавчи. Поне трябва да си дигаме собственото въпрено на лежанка или при лицеви опори, при кофички, при набиране. Поне трябва да можем да си дигаме нали, личното тегло. Т.е. колкото тежим, поне с нас да можем да правим серии. Фасула е готов, изключвам го фасула, ще го оставя да си ври. Според мен е готов, защото все пак сега ще го запеча малко. Нали? Фасула е готов. Пилето и то е почти готово. Само да погледна. Ето ще ви покажа и на вас как изглежда пиленцето, е почти готово. И сега остана само да изчакам още малко пилето да се запече. Една-две минутки докато говоря. Горе фасула, той си ври, той завря, той е готов. Фасула е готов, аз го изключих, той си чака реда. И просто ще отиде в тавата при пилето с малко водичка, тя ще поеме и пилето и фасула ще поеме. Това, което тръгна да ви говоря е, че примерно наблягам на повече въглехидрат и повече протеин. Примерно аз ако съм 100 кг, давам пример за да е по-точно и по-ясно, нали? Примерно ако съм 100 кг, трябва да изям днеска 200 грама въглехидрати нагоре и над 100 грама протеин. Това е оптимално. Нали? Това ако искам да се храна правилно, ако искам да качвам правилно мускулна маса. От тук нагоре всичко е добре дошло, но
трябва да внимаваме, когато искаме да качваме повече мускули, когато искаме да качваме маса и да ставаме по-обедни, да искаме да качваме повече мускули, да ставаме по-здрави, трябва да внимаваме с въглехидратите. Примерно, ако искаме да качваме, увеличавам въглехидратите, т.е. почвам да не ги броя много-много и почвам да не им цепа басма, когато видя, че съм по-слабичък, по-отслабна, това обикновено става след лятото, в есенния период, т.е. септември, октомври, нали, преди зимата, почвам да ям повече въглехидрати. Нали, преди зимата, говоря есента. Примерно, това е един от начините да качим мускулна маса, това е когато качим процента на въглехидрати. Примерно, тогава мога да си позволя 300, 400 до 500 грама въглехидрат, но обикновено гледам да не извършавам 300 или 400, т.е. 300 ми е ориентир. Както примерно сега при тази диета ви обяснявам, че имам около 100 грама протеин на 200 грама въглехидрат, това за мен е идеално, и около 20, 30, 40 до 50 грама мазнини, т.е. ограничавам мазнините по-малко, дигам въглехидратите и гледам протеина да е стабилен на 100 грама. В смисъл, единственото ми нещото, по което се равнявам, това е протеина. Тоест, колкото ям протеин на ден, ако ям повече месо, мога да си позволя да ям повече въглехидрат, може и мазнини да включа. Но ако не ям достатъчно протеин, гледам да намаля и въглехидратите и мазнините. И тогава обикновено се чувствам гладен. Затова тогава идва момента човека, нали, аз примерно имам тактики, когато се чувствам гладен, ям шоколад, примерно, или пия какао, или пия чай, или пия кафе, нали. Тоест, когато се почувствам гладен, изпивам чай или кафе, или пък изяждам един шоколад, нали, или пък някакви такива сладички работи, шоколадови, вафлички, нещо, което не е здравословно, не е правилно, нали, изключва от тази диета, която ви предлагам аз, но това е моят начин да ни прекъла с други по-вредни храни, т.е. предпочитам малко щастие, малко удоволствие да си причиня на себе си, да хапна нещо сладичко, да залъжа глада, както се казва, т.е. да усета, че не съм гладен, да усета някаква храна, все пак прилив на енергия, нали, в което не е голямо количество, отколкото да изям примерно една паница макарони, които нямат нищо, нямат витамини. Не, че ням и макарони, фиде, ювка и такива милички, спиралки. Утре други ден даже това си правя. Аз много обичам да ям примерно хубава телешка кайма с макарони или с спагети, както съм ви показвал в мои предишни видеа. Но искам да ви кажа, че примерно вместо да ям нещо обемно, примерно да изям половин хляб или един хляб с хляб със сол или хляб с мазнина, нали, т.е. въглехидрат, вместо да си причинявам по-големи неприятности, като ям някаква по-вредна храна от това, нали, да хапна една вафличка или едно шоколадче, предпочитам винаги да има на страна така в хладилника или някъде на скатано някое шоколадче, някоя вафличка, някоя лакомство, нали, нещо такова, което се залъгвам. Другия начин, по който манипулирам тези неща и глада, другото, което правя, е примерно едно кисело мляко. Ако имам кисело мляко, едно кисело мляко с малко канела, захар, канела и едно кисело мляко, това ми дава страшно много енергия. Това може при тренировка, след тренировка, за възстановяване, при тренировка. Тоест, покачвам нивото на въглехидрат, но същевременно важно е за мен да имам бърз дайджестик, така да се каже. Тоест, бързо храносмиване. Това, което забелязвам, е, че от една страна пилето се е запекло повече, затова бързам да го изкарам. Сега ще оставя някакси телефона. Само да видя къде ще го оставя точно, защото няма много място. Ето тук мисля, че ще е добре и се вижда. Все пак, така някакси. Даже тук върху една тенджерка имам. Само трябва на мама да го... Ето така. Тук е фасула. Ще го мръдна малко да направя място. Бъркам във фурната. Оставам фурната да работи. Дигнал съм градусите и изкарвам пилето, защото виждам, че почнаха да се случват бързо нещата. И понеже от едната страна е доста запечено, ще сложа фасула само от едната страна, ще бутна пилето, ще затворя фурната, изкарах и пилето, ще бутна пилето на едната страна, на която е по-запечено, само дали ще мога, паре, ще трябва да мога. Вода и веднага става. Ето така и ще му направя място на фасула. Да, пилето е почти готово. Ето, мога да го покажа дори на вас. Ето така изглежда моето пиле. Ето го пилето, само за момент. Ето го пиленцето, изпечено, приятно изпечено. И сега, когато е така пилето, само ще остане си телефона, търсвам място. Ето така пилето, надявам се да се вижда хубаво. Нали? Пилето, тук е пилето.
Тук е фасула. Сега взимам, почвам да греба от фасула, взимам тенджерката с фасул и почвам да сипвам до пилето. Ето тук отстрани, директно в тавата. Виждате, казах ви, много е наворощено всичко. Вътре има леко мазнинка. Гледам да не взимам много вода от фасула. Ще прецена, нали, преценяме на око и фасула го слагам до пилето. Ето така нареждаме фасулчето. От тази страна просто повече се е запекло, нали, искам да ям тези силно запечени неща, затова е тук от тази страна направих място, където е по-свежо, така да се каже. И тук ще сложа фасула и сеждаме леко фасула, да не гребем много вода, защото после ще едем по-водмисто. И го оставам просто да си дръпне, да изкара вода. Това е като пиле с ориз, като пиле с картоф. Просто е пиле с зелен фасул. Изцеждаме водата хубаво. Нали, да не е много вода. И накрая остана даже. Накрая ще видя дали ще го долея това изобщо. Ето така изглеждат нещата. Ето го пилето. Тук наредих, ето го така изглежда. Нали, тук наредих, около пилето наредих зеления фасул, който е сварен. Пилето е почти изпечено, горе-долу се изпекло, долу отгоре го пробвах. Нали, се изпекло и в тенджерата няма нищо, остана малко водичка, остана малко сокче. Сега, какво ще направя? Сега ще поставя пилето и фасула в фурната. Нали, ето така, за да се вижда. Отваряме фурната. Фурната е нагорещена на 200-200 и няколко градуса, 200-220 градуса, отгоре-отдолу пика. Преди това пилето го пеках половин-един час само отдолу, затова е станало, почти е станало. Още около 20 минути, половин час ще иска малко да се запече. Затова ето момента, в който вкарваме тавата във фурната. Тавата е във фурната. И това беше всичко. Пилето е готово. Градусите са непрекалено високи. 200-210-20 градуса. Нали, да не набузваме работата. И това е общо взето. Видях ти колко бърза и лесна рецепта. Просто, какво се иска за тази рецепта? Едно пиле, по-малко. Аз примерно предпочитам, нали, по-големите пилите са по-хубави. Значи това, което естествено, че е близко до акъла и така, естествено, че по-големите пилите са по-хубави, примерно 2 кг пили или 1,5 кг нагоре до 2 кг пили, те са по-хубави, имат повече месо, но съответно трябва да платим двойно по-скъпа цена. Първото, което е пилето, отива към 10 лева. Аз винаги гледам да взема пиле под 10 лева, т.е. повече от 6-7 лева, много трудно да дам за пиле, 6-7 до 8 лева максимум, и то за хубаво пиле, трябва да видя, че е прясно, че е хубаво, нали, така да видя месце в него, както се казва. И, нали, рядко ми се случва да си взимам цяло пиле и сам да го ям, както казах, и особено па да си направим манджа, нали, не че е рядко, ами просто, нали, когато видя, че има някаква промоция, примерно, е това пиле на 3,50 кг, и примерно си сметнах килограми 200-300, аз миналия път взимвах с картоф и го правих, и мисля, че правих и видео ви показвах и с ориз пра, но смисъл съм си сметнал, че примерно до 5-6 лева за пиле е идеално за мен, с малко ориз или с малко зелен фасул или с малко картофи, т.е. 1 лев картофи, килограм картофи или 1 лев зелен фасул или 1 лев половин пакет ориз, т.е. малко ориз, малко картофи или малко зелен фасул е идеална комбинация към съчетанието за пиле. И това, което се опитвам да ви обясня, е преди тренировка, днес какво съм ял преди тренировка? Преди тренировка отворих една кайма, беше 4-500 грама една кайма. Сложих каймата в котлона, нарязах една глава лук в тигана. Значи правих кайма на тиган. Сложих една кайма, сложих една глава лук, каймата пак е 3-4 лева. Сложих една кайма, сложих една глава лук, ядах от каймата, сложих кайма, сложих лук, всичко това в тигана. Цялата кайма, една глава лук, един домат сложих. И какво още сложих? И накрая сложих две яйца в каймата. И изядах половината от това нещо. Преди тренировка, това беше към 4-5 часа някъде беше. Нали? Тоест след обяда хапнах половината от това нещо. Тренирах, хапнах другата половина от това нещо. Това нещо, примерно каймата, ако е 400 или 500 грама, това ни дава около близо 100 грама протеин, но не е точно 100, по-малко от 100, особено след термична обработка, падат процента протеин, т.е. около 100 грама протеин с яйцата, нали, с домата и с лука, доста фибри, доста богато на фибри ядени, т.е. има и зеленчуци така по край каймата, доста богато на фибри. Това, което също в това ядене, фасула е доста богат на фибри, затова го предпочитам. Фасула е по-богат от на фибри, нали, доближава се до картофите, но фасула има много фибри, нали, и затова аз го предпочитам пред ориза. Ориза няма толкова много фибри, има полезен витамин B, нали, но пък не е толкова с хранително стойно, защото няма толкова с протеин, няма толкова с въглехидрат, нали. И затова с ориз
Също мога да го използвам ефтино и става сурис, но предпочитам да разнообразявам. Тоест, предпочитам да си направя пили с сурис, следващия път да бъде пили с картофи, следващия път, виждате, да бъде пили с зелен фасол. Нали, следващия път ще мисля какво ще, защото нали, те в един момент свършват вариантите. Нали, почвам да ги повтарям, така че ще видим какво ще. Но идеята ми е, че нали, като цяло се опитвам да разнообразявам, да ям разнообразна храна, да има разнообразие от месо, да има разнообразие от зеленчуци, плодове. Сега напоследък рядко, но сега ще засила плодове, защото излизат летни сортове, примерно пъпиши, дини, извинявайте, пъпиши, дини, праскови, череши. Наскоро си взимах череш, задавих се, много говоря и пресъхнах. Наскоро си взимах череши, сега гледам ефтини дини, пъпиши ще почна да ям дини, пъпиши и такива тем подобни. Така че ящи по-разнообразна храна, повече зеленчуци, повече плодове и показах ви моето предложение за високо съдържание на протеини ястие, нали, с повече месо. За мен е важно, ако искам да качвам мускули и мускулна маса. Това е за сега от мен много, как да ви кажа, много щастие, радости, крепко здраве, добра храна, здрави тренировки и спокоен сън. Отделяйте време и за rest time. Това е за сега от мен, не се сещам. Ако имате някакви предложения, пишете ми долу в коментари, коментирайте какво мислите за моите видеа, за моя канал като цяло. Нали, ако имате някакви предложения, някакви дискусии, надявам се да се разразят долу в коментари. Ако ви е харесало видеото и това, което правя, ударете по един палец и може и да се събскрайбнете за канала ми. Чао, до чуване, това е от мен. Много успех на всички!